имахме един учител по физика и астрономия, който беше учил при Айнщайн. И той ни побъркваше с теорията на Айнщайн. Аз бях много добър математик, спечелил съм републикански олимпиади по математика в 1953 година като И се занимавах упорито с математика, особено с физика и астрономия. И се мъчах да разбера какво е това нещо, което стои отгоре. Този учител по физика преподаваше астрономия, не преподаваше не в класна стая, а не извеждаше извън града нощем. И до ден днешен, аз действително тук пиша в едно стихотворение, по небето се ориентирам по-добре, отколкото по земята. Аз действително знам поне 50-60 съзвездия, знам къде е разположено имената. Всичко това се дължи на този учител. И той ни казваше нещо много просто. Ни препоръчваше поне веднъж в месеца ще станете големи, отдалечавайте се нощем, глеждайте се в небето и си мислете какво нещо е това над нас, необозримо. Тези милиарди галактики, милиарди звезди. И ние сме на една прашинка невидима в космоса. И си задавайте въпроса, вашите действия, вашите мечти, това, което искате да постигнете, какво съотношение има с този свят над нас? Заслужава ли се? Преценявайте много добре. Този урок е много важен. Аз по едно време предложих в Министерството на образованието, на просветата ли се казва сега, да бъде включено задължително в училище гледането на небето нощем. Поне в годината веднъж учениците да бъдат изведени и да им се покаже какво съществува над тях. Днес в градовете не може да се вижда небето поради светлинната завеса на електрическото осветление. А и никой вече не любопитства да го види. Така, този човек като остарее само спомени разказва. Но аз имах щастието, като бях малък, да пазя бустаните. Тогава отглеждахме много дини и трябваше да бъдат пазени от гаргите. И поради тази причина трябваше да спя на бустана. Правеха върху някоя круша така нещо като къщичка. И там нощите ме побъркваха. Защото ви не може да се представите какво значи в тези години, когато нямаше електричество, никаква светлинка на стотици километри наоколо. И само това небе, което стои, и колкото повече гледаш звездите, те стават толкова повече. И обезумяваш. И оттам е тази тема в мен, и която е в тази книга. Аз тук в едно от интервютата казах, ме попитаха каква ми е целта с тази книга, кой иска да постигна. Ами искам да ви ядосам. Но наистина. Отнесете се към мен, ругайте ме, каквото искате. Но най-после разберете, че целта ни тук не е само да ядем и да печелим пари. Това го прави всяко животно. За да можем да оправдаем присъствието си на тази планетка под това мироздание, ние трябва да бъдем малко по-други хора, по-възвишени, не толкова практични. Алчността ни убива. Алчността е смъртта на демокрацията, понеже демокрацията разрешава на всички, че имат еднакво право и да крадат. Диктатурата в много отношения е по-добра, защото ограничава
недостатъците и алчността на мнозинството. Така че всичко зависи в демокрацията от всички. За съжаление, мога да кажа груби неща, гениите са малко, простаците са мнозинство. И всички изобретения, които прави 21 век, на който аз съм гостенин, вие виждате главоломното техническо, научно развитие на света, на човечеството. Това, че България в момента е мизерна държава, не се заблуждавайте, че светът е такъв. Той не е такъв. Човечеството напредва